Здравейте, Майнкрафтъри, аз съм Финхолд и днес ще пусна моята кандидатура към ZeroCraft. И това е къщата. Всичко ръчна изработка. Алекс Крафт е поднял. Ръчна изработка. Генератора работи! Айде, сега се гледа. Добре. Всичко е ръчна изработка. О, да. Тук просто съм забравил да сложа лампичка. И да, отвътре мога да ви я покажа. Отнеме около час и половина за строежа на тази къща. Не е обзаведена, просто ми писна да я обзавеждам. Не, че ми е писало, просто ме мързеше, често казано. Това е моята къща. След малко към края на клипа ще покажа снимки за по време на строежа на къщата. Как е в началото, първи етаж, втори етаж, покрива и сега целият клип. За да админите на сървъра, за да не помислят съм взел този World от интернет или нещо подобно. И да, това беше от мен. Забравих да кажа, на 14 години съм, казвам се Михаил. Играя Майнкрафт от 1-3-2 ли беше? От 2-3 години играя някъде. Не съм сигурен дали 3, за 2 съм сигурен. И това беше от мен, Финхолд. Надявам се да ме приемете. Чао! Dog goes woof, cat goes meow,